Аз не мога да повярвам, те животни, брато! Пучи играй само за кеф, не му дреме се леката много. Ти така като реже много вече. Пучи само за фънцък. Обяснявам, нали си, защо има 0 IQ. Защо не би трябвало да е жив, смисъл. Той не може да е жив с... като... смисъл, той е животно. Животно. Животните се крепят на инстинкти. Няма интелект в това същество. Той е първичен, разбираш ли? Искам още, дай ми. Давай потил. Ние имахме free kill, разбираш ли? И той начука всички. Не дей. Майката тъпа копеле! Бездарници, пак. Аз искам за фан да цъкам човек. Това животно, аз не мога да повярвам какво направи. Не мога човек. Бездар. Аз имам Тимо Джунгъл, а той Лиг Шпилер 2. Ренектан топ има, момчета? Няма, аз се дожвам, аз се влизам. Аз се точвам. Те взеха Риван, аз имам Ренектан и ти му излязах направо. Ще чакам 5 минути. Ще чакам 5 минути, човек. Да се отложат нещата малко. Аре бе, Алесандра, мърдни бе, майка му дева! Виж ги бе! Не, виж ги. Виж ги, Ой, спотих се. Чай да го питам какво става. Виж го, аз не мога да повярвам. Чакай, тя ще дойде в файт. When people spam XD, I don't care anymore. Бат, аз не мога да повярвам. Спотих се, човек. Лисандра are blind. XD. Това каза, че не му пука като хората пише XD. Лисна вече да се върне след тая играта са начко. Лисандра is back, forehead. Това, он няма нито един стак вече на топа.